Благодаря на Бог за тебе, за този прекрасен ден. Много му благодаря на Бог за тебе. Наистина, много трудности ми минавали с тебе, ама Бог ни давал толкова сили да ги преминем с баща ти. Благодаря на моя Исус Христос за теб. Нека да си жива и здрава със своя съпруг. Благодаря на Бог и за твоите деца, които ще ги даде на теб. Много му благодаря. С цялото си сърце, с цялата си душа, защото за него е цялата слава, трябва да я дадем днес. Благодаря на Бог. Усещам славата ти сред нас. Движиш се тук сега със сила свръхестествена. Усещам славата ти сред нас. Движиш се тук сега със сила свръхестествена. Яхве Честито ви, баба и дядо! Преди една година бабата си пожела нещо, което го сподели на Господ, на нашия Спасител. Какво беше това, което си пожела? Аз си пожелах от моя живия Бог да даде на моята дъщеря едно детенце, да е момче. Цялата слава е негова и то беше за сватбата й. Бях го пожелала миналата година. И тази година, 2024, Бог ни подари едно прекрасно дете. Славата е само негова. Благодаря много. А как се казва внука ви? Ами, Паула беше сънувала сън. Бог как и говори и казва, детето ти, викаш, се нарече Серафим. И благодаря и за името ми, пък аз както ми я чините, Бог пак ни потвърди, от устата ми излиза Серафим. И цялата слава негова и на името му вече се казва Серафим. Благодарим на Господ, че ни даде още едно дете. Увеличи ни със семейството. Желавам им да са живи и здрави и много. Пожелавам най-хубаво. Той ще ти бъде като твой син, да знаеш. Разбира се, и мой брат. Ще го гледаш, ще се грижи за него, за бъдеще и го пази от мадамите, защото разбрах, че е доста красив. Прояви, Рафа, ще се прояви, Яхве, ще се прояви, Ире, ще се прояви, Рафа, ще се прояви.
Господ ще се прояви. Потърси го, Господ ще се прояви. Поклони се, Господ ще се прояви. Призови го, Господ ще се прояви. Потърси го, Господ ще се прояви. Поклони се, Господ ще се прояви. Призови го, Господ ще се прояви. Потърси го, Господ ще се прояви. Поклони се, Господ ще се прояви. Призови го, Господ ще се прояви. Потърси го, Господ ще се прояви. Поклони се, Господ ще се прояви. Призови го, Господ ще се прояви. Потърси го, Господ ще се прояви. Просто поклони се, поклони се, Господ ще се прояви. Призови го, Господ ще се прояви. Потърси го, Господ ще се прояви. Поклони се, Господ ще се прояви. Призови го, Господ ще се прояви. Потърси го, Господ ще се прояви. Честито Паула, честито Митко, нека Бог да ви го благослови, да е благословено от Бога, Бог да го покри с неговата свята кръв. Рафа ще се прояви, ще се прояви. Яхве ще се прояви. Ире ще се прояви. Рафа ще се прояви, ще се прояви. Яхве ще се прояви, ще се прояви. Рафа ще се прояви. Яхве Рафа Елохим Шатай Ире Адонай ще се прояви. Тръгваме. Говори. Серафимчо, добре дошъл в къщи, тате. Ето го, татко, новият ти дом. Благодарим на Бог за тебе, Бог да те благослови. Божията протекция да е върху тебе, татинки. Защото ти си с мен, защото ти си с мен. За бъдеще пожелавам да е последовател на Бог, да не излиза от Божия път и да слуша Божия глас. Да бъде покорен на Бога. На второ място да слуша гласа на Бога, да говори Словото му. Това е. Аз пожелавам на моето момче да бъде един благовестител, да говори за Бог, че Исус Христос е жив, че Бог даде победа в неговия живот, че наистина много когато тя беше бременна, не й даваха голяма гаранция, че ще ражда. Постоянно казаха, че детето много надолу беше, но благодаря на Бог, Бог даде победата. И знам, че Той ще дава свидетелства за него си. Аз им пожелавам да са живи и здрави, много късмет и щастливо живота. Ти си с мен, защото ти си с мен. Моя канара си ти, сила си за всеки ден. Чрез тебе аз съществувам и съм щастлив. Моя канара си ти, сила си за всеки ден. Чрез тебе аз съществувам и съм щастлив. Исусе,
те хвали и Бог достоен си. Ето небето. Боже святи, благодарим ти, Боже святи, за този дар, който ти ни подари, Боже свят, Татко небесен. Боже, благодарим, че ти вкара радостта в нашия живот, Боже святи, Татко небесен. Благодарим ти за Серафим, Татко небесен свят. Амин. Татко Господи святи, благодаря ти, Татко, че ти, Тати, чу моите молитви, Ишуа, че ми даде той, който съм поискал, Татко, от теб. Тате, може да съм чакал доста време, но ти благодаря, Татко, защото дълготърпението прави човека търпелив, Татко, в живота. Благодаря ти, Татко, за нашето щастие, Ишуа. И нека, Татко, да не радва, Ишуа. Тате, благославяме го в името ти, Ишуа. Амин. Господи, благодарим ти за днешния ден, Татко небесен, че ни благослови, Татко небесен, с този дар, Татко небесен. Аз ти благодаря, Татко небесен, Исусе, за него, Татко небесен, за Серафим, Татко небесен. Исусе, аз те моля, Татко небесен, ти бъди, Господи, опази ми го ти, Татко небесен, Исусе. Прилагам Твоята свята кръв, Господи, върху него, Татко небесен, Исусе. Исусе, аз те моля, Татко небесен. Исусе, ти му дай силички, Татко небесен, Исусе, святите Алехандра. О, рата сеурата Алехандра, папа. Папа, святците Алехандра, рота Ешуа. Ешуа Хамашията Алехандра, рота сеура. Нека, Господи, Твоята кръв, Татко, да тече в неговите вени, Татко небесен. Твоята свята кръв, Ешуа, аз те моля, Татко небесен, Исусе, за него, Татко. Аз ти благодаря, Татко небесен, с цялото си сърце, Татко небесен, Исусе. Господи, опази го ти, Татко небесен, Исусе. Дай мъдрост, Господи, на майката и на бащата, Татко небесен, Исусе. Дай им, Господи, да говорят, Татко небесен, за Теб, Татко небесен. Да следват пътя ти, Татко небесен. Вярата, Татко, да опазят, Исусе. Аз те моля, канара моя, Исусе. Бъди третото въже, Татко небесен, в тяхния живот, Татко. Прилагам святата ти кръв върху тях, Татко небесен, Исусе. Благодаря ти, Татко, за тази прекрасна радост, която я даде в моя дом, Татко небесен, Исусе. Да служа с моето семейство, святи Исусе. Благодаря ти за децата ми, Татко. За цялото ми сърце, Исусе. Тето нема, Господи, от радост нема, святи Татко. Благодаря ти, Исусе. Издига ми Богито, Господи, пред Тебе, святи Исусе. Дай му най-доброто в живота, Татко небесен, Исусе. Дай му приятелка, Татко небесен, Исусе. Аз те моля, святи Исусе, святи Татко. Цялата слава я отдавам към Тебе, Татко. Почет пред Твоите святи, Исусе. Silno Siome, Tu sei Isuse, Silno Siome, Te anaveste. Башалав, Тут Исусе ка прославинав, Ето само заслужилес, никоя вер, сърто те намай. Нека башалав, Тут Исусе ка прославина, Ето само заслужилес, никоя вер, сърто те намай. Нека, весели небесо небеса, нека, лошанел и целопух, нека, саворете лоша нас, амаре, де влезте лошан кяра. Нека, весели небесо небеса, нека, лошанел и целопух, нека, саворете лоша нас, амаре,
bem blestelo shankaras. Искам да дам едно пожелание към малкия Серафим. Нека Бог да го благослови, да бъде силен мъж, изпълнен с Святия Дух. Бог да го употреби на неговата нива. И много се надявам и вярвам родителите да го възпитат в християнските ценности. И му пожелавам много успехи в живота тук на земята, във всяка област от живота му да бъде благословен. И най-вече да расте в много любов и в изобилно здраве. Амин. Което се казва Серафим, едно прекрасно име. И искам да кажа няколко думи за децата, понеже темата ще бъде свързана с деца, защото представяме бебето. Това, което искам да кажа е, че Бог много обича децата. Библията казва, че децата са подарък от Бог, дар от Бога. И ние знаеме от Новия Завет, че Исус много обичаше децата. Обичаше децата заради невинността, заради това, че са сърдечни сърца. Едни личности, които вярват, имат много голяма силна вяра. И Той, Исус Христос, представи децата като образец на вида, който ние възрастните трябва да имаме. Раждането на ново бебе е един от най-благословените, бих казал, свещени, променящи се живота моменти
в живота на едно семейство. Така че тези библейски стихове за бебета са специално подбрани за християнски родители, които или имат дете, или чакат благословението за раждането на тяхната рожба. И не знам дали си спомняте от Библията, но имаше една жена, която беше безплодна, тя нямаше деца. И тя бе обещала пред Господа, че ако един ден роди син, ще го върне обратно на Бога да му бъде служител. И когато роди Самуил, тогава Анна подаде малкото си детенце на Илия. Когато роди Самуил, Анна просто каза: Господи, това, което ти обещах, искам да го направя. И затова тя го представи в едно училище като бебе в храма, в който служеше Илия. Бог благослови Анна заради този подарък, който направи още повече, понеже тя изпълни обещанието си към него. И тя роди още 3 сина и още 2 дъщери. Първо цене и сега го давам на Господа, защото ще бъде предаден на Господа пред целият му живот. Аз съм чувал много семейства, които са казали: ако Господ ми даде дете, аз ще бъда по-вярващ, аз ще бъда по-активен в църквата. И наистина Бог дава деца, обаче хората не изпълняват задълженията, не изпълняват обещанието, което са дали пред Бога. Но виждаме тази жена направи това, което беше обещала в сърцето си, и Бог я възнагради с много повече деца. Божията хвала се изпява от ангелите горе. Знаете ли това нещо? Всеки ден ангелите пеят Божията хвала горе в небето и долу на земята бебетата също пеят с ангелите. И сега ние се чудиме защо децата плачат, защо викат, но Библията казва: из устата на младенците и сучестите. Сега това са сучести, това са бебенца, които не могат да говорят. Укрепил се сила поради противниците си, за да накараш да млъкне врага и отмъстителя. Така че Псалом 8.2 казва: учил си децата и бебетата да разкажат за вашата сила, за глушаване на враговете ви и на всички, които се противопоставят на вас. Не знам поради каква причина, но явно бебетата, когато плачат, те извикват хвала на Господа. Разбирате, всичко, което е на земята, хвали Господа. Рибите в морето с звуците, китовете, делфините хвалят Господа. Природата хвали Господа. Тези бебета, които плачат и ушите ни просто пискат понякога, се оказва, че хвалят Господа. Защо? Защото децата са дара на Господа и те са от плата от Него. Ето затова Бог, Божественият Творец, познава своите близки интимно. И казва: вие направихте всички деликатни вътрешни части на тялото му и ме свързахте в утробата на майка ми. Псалом 139:13. И много интересно, че писателя използва тайната на новия живот. Господ прави много неща. Бог прави чудеса. Бог прави това малко бебенце да започнат един малък ембрион. Развива костите, развива кожата, развива косата, развива скелетната система. Бог е този, който планира на каква възраст да го има. И затова ние казваме, че децата се подарък от Бога. Ето поради тази причина, след като казваме, че са подарък от Него, чуйте, когато дойде някой известен проповедник и всичките хора носят децата си, защо? За да може да ги благослови този проповедник. И Матей 18:10 казва: пазете се, че не гледате на никого от тези малките, защото ви казвам, че на небето ангелите са им винаги присъствието на моя небесен Отец. И аз се замислих нещо. Значи, тия малките дечица имат много силни ангели-хранители. И тия малките деца, ангелите са им горе в небето и те ходатайстват за малките деца. Ето поради този причина искам да ви кажа, че насилието към деца не е нещо добро. Библията казва да не жалиме тоягата, но не да ги малтретираме. Мисля, че
едно възпитание трябва да се даде на детето, дори да не включва бой. Той един ден като порасне, ще види този поздрав от малките деца и вярвам, че той ще бъде като тях. Така че, айде, ръчица. Айде, деца, идвайте. Искаме да поздравим скъпото семейство с една песничка за любовта на Бог, колко е огромна, колко е висока, колко е широка и огромна за нас. За това, че тази песен се отнася за нас всичките, че наистина Божията любов е огромна за всички нас. Готови ли сте, деца? Хайде! Само спрете телефоните, за да бъда се чуя деца. Любовта Божия най-велика е, любовта Божия най-велика е, любовта Божия най-велика е, о, чудна любов, висока, като Един момент. Ето. Сега. Не е добре, пусни се с габите. Стане хвалител. Това сега ще зареди изчакай. Трябва да стане там за време. Трябва да стане за време. Стане зелено, изчакай. В момента се режда. Стой го, тъй точно за батерия нямаш. Това е батерия, чисто на батерия. Нека да се изправим всички. Това е един тържествен момент, в който представяме малкия Серафим пред Господа. И аз те помазвам в името на Отца, Сина и Светия Дух. И те моля, Господи, да издигнеш от него един бъдещ служител. Покривам го с Твоята кръв, Господи. Разрушавам плана на дявола за живота му. И те моля, Господи, дай мъдрост на родителите как да го възпитават.
Направи го силен и помазан служител в името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Роди се Спасител, Спасител на света, който ще ни спаси всички нас. Роди се Спасител, Спасител на света. Аз му пожелавам да извърви Божия път, вярата му да е силна и да ни се отклонява от Бога, да се покорява на нас, да нас слуша. И той, което иска той, също да завърши. Той, което иска да се сбъдне в живота му. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ. Слава, почит и хвала на Спасителя. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ. Слава, почит и хвала на Спасителя. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ. Слава, почит и хвала на Спасителя. На бабата какай! Супер как! Подарява ми с дъщеря ми Иванка едно синджирче за ръчичката му, да е жив и здрав Серафимчо, Бог да го благослови и семейството им да са живи и здрави. Най-вече здрави му пожелавам и да е жив и здрав. Дай една целувка, бабо. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ. Слава, почит и хвала на Спасителя. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ. Слава, почит и хвала на Спасителя. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ. Слава, почит и хвала на Спасителя.